правя влог и това ми е първият так. На име какво има в моята детска чанта. Баш не е детска, защото съм на 10. Вие както си искате го наричайте. Така, сега, първо имам ето е това. Кръвче, вътре има телефон, който е много бебешки и е розов. После има мангис. Глей сега. Глей. Много са, нали? Богата съм. Така, след това... Здравейте, извините ма. След това има... Рефан! Кремче! Най-модерната мода сега. След това има ластик за скачане, който дори не знам кой ми го е сложил вътре, но... Както и да е. Сега, тук има най-яките модерни слушалки. Много яка музика. Тук има парфюмче. Хубав е. След това такова... забравихме името и както и да е, такова за ръцете. Така. Тук имам чай си. Така. Ластиче. Не бе боли. След това имам гланц, розе. Лак. С пясъчен ефект. Гланц. Още един гланц. Ключове. И още един гланц. Не съм била, защото има гледате. И това беше какво е в моята чанта, детска, за голяма, тинейджърка, както ми викате. И за малко забравя, вижте ми чантата, Nike, от втората употреба. Трябва и сега. Ето червеничка, вътре накчи, пише си и така. Дойде време да се сбогуваме, но ако не искате, ще качвам още клипчета. Посрещнете ме отново!